това. Трагично е наистина. Надявам се следващия път да сме много повече и много повече родители да приемат този проблем за свой, а не спокойно да се разхождат и да мислят, че това няма да стигне до тях. Проблемите в България са толкова много, че всяка седмица да излизаме на протести ще е правилно. Затова призовавам всички, които се разхождат спокойно, да чуят и да се информират относно промените в закона за детето, където ясно и категорично се цели да бъде разбито българското семейство. Това е основната цел. Никаква грижа за децата, която е едно замазване на очите. Затова призовавам всички родители, информирайте се и заповядайте следващия път да сме много повече. Защото ще не газят без никакъв проблем. Сега ще прочета декларация на родители от протеста срещу проекта за закон за детето. 28 април 2012 година. На вниманието на Бойко Борисов, министър-председател на Република България, Тотю Младенов, министър на труда и социалната политика, Галин Каменов, директор на Държавната агенция за закрила на детето. Ние, родителите на българските деца, заявяваме, проектът за закон за детето прави опит в името на благото и правата на детето да замени родителските отговорности с отговорности на държавата. Законът на практика въвежда презумпция за виновност, предпоставяйки, че всеки родител е потенциален насилник. Затова всяко дете трябва да бъде представлявано, а неговият най-добър интерес защитаван от държавата. Идеята обаче, че най-добрият интерес на всяко дете може да бъде реално защитен извън семейството му, пряко собствените му майка и баща, противоречи именно на този най-добър интерес. Проектът закона за детето игнорира незаменимите лични връзки между родители и деца, така необходими за развитието на детето, в името на всякакви негови административно формулирани и подлежащи на публично инспектирани интереси. В проекта закона за детето държавата демонстрира, че не зачита правото на родителите да взимат решението за отглеждането, възпитанието, образованието и здравето на децата си. Вместо това, същите социални служби, по чието грижи само в периода 2006-2010 година са починали 531 деца, лишени от родителска грижа, ще оценяват и санкционират родителските грижи на всички нормални семейства. Проектът е абсурден като правен документ, вътрешно противоречив, пълен с неясни определения, не съгласуван с останалите закони, тъй като не създава правна сигурност, не дава възможност за произволни интерпретации. Единственото, което такъв закон може и ще предизвика, е злоупотреби, корупция, трафик с деца и политически репресии. Проектът влиза в пряко противоречие с редица правни документи, гарантиращи правата на родителите като основен гарант за благото на детето. Член 47 от Конституцията на Република България, член 5 и 18 на Конвенцията за правата на детето, Европейската конвенция за защита правата на човека и основните свободи, протокол 1, член 2, Международният пакт за гражданските и политическите права, член 18, Конвенцията срещу дискриминация в образованието, член 5 и други. Напомняме и изискваме зачитане на факта, че ние, родителите, сме единствените законни представители на своите деца, говорители на техния най-добър интерес, застъпници на техните права и техни закрилници. Отхвърляме всеки опит правата на детето да се разглеждат отделно в контекста на семейството и родителството, както и интересът на децата да се противопоставя на интересите
родители. Настояваме категорично: първо, имената на авторите на проекта за закон за детето да бъдат публично оповестени и те да бъдат отстранени от бъдеща работа по законодателство в областта на семейството и децата. Второ, законопроектът да бъде изцяло отхвърлен. Трето, с участието на родителите от цялата страна в публично обсъждане да бъде направена цялостна ревизия на действащия закон за закрила на детето и практиките по него така, че да се съгласуват с Конвенцията на ООН за правата на детето. Уважаеми граждани, заповядайте да се подпишете. Отпред има масичка за подпис.